Днес ще ви покажем как да отрежете пържола по най-добрия начин. За нашите пържоли ще използваме само най-добрата част от месото – филето. За филето може да използвате различни видове говеждо, независимо от коя част на света. Това тук е от Аржентина. Филето се запазва в идеално състояние във вакуумната опаковка и е готово за топлинна обработка. Това тук е филе с първокласно качество. Първо трябва да бъде подсушено. Телешкото месо трябва винаги да бъде сухо. Може да познаете качественото филе по чудесния наситено червен цвят на жилите на месото. За да приготвим идеалните стекове от това превъзходно месо, ни трябва подходяща дъска за рязане. Нашият съвет – сложете на влажнена кърпа под дъската, за да не се плъзга по пода. За да отрежем филето, ни е нужен много остър нож. Внимателно отделяме сухожилия, ципи и видими мазнини. Следва да разделим месото на порции. Премахваме двата неравни края на филето. Стековете ще направим от меката средна част на филето. Останалата част от филето не е за изхвърляне. Може да сътворите страхотни неща от тях. Като например шатобриант, филе на лентички, фондю. Между другото, когато приготвяте и обработвате месото, то трябва да бъде добре охладено. Както винаги при нарязване на месото, започваме с разрез в основата, за да остане месото приятно крехко. Това парче ще стигне за 4 стека. В този случай, всяко филе ще е дебело около 5 см и ще тежи около 160 грама. И готово! Сега вече знаете как да нарежете перфектните стекове. Можете да продължите с термичната им обработка или да ги съхраните при температурен режим за друг случай. Сега всичко, от което се нуждаете за идеалните стекове, е добра рецепта. Насладете се на подготовката на перфектни стекове. Очаквайте ни и утре, когато ще ви покажем как да приготвите идеалните стекове.